Ами, според мен тези акции е хубаво, че ги има, но не мисля, че хора, които по принцип са свикнали да се отнасят зле с животните, биха спряли само от едно такова показно. Просто всеки един от нас би трябвало да даде своя принос за защитата на околната среда. Екокожите помагат ли в това отношение? Екоматериалите? Мисля, че да. Изкуствените кожи? Да, в днешно време е до такава степен напреднала тази индустрия, че има твърде добри заместители на естествените кожи, така че за мен лично, да, до голяма степен предпазват. Кое е вашето най-голямо несъгласие по отношение на това, което се вижда в списанията за мода, което се показва по телевизиите? Кажете ми, с кое не сте съгласни в комерциално лансираната мода? Ами в момента, не в момента, ми от доста време има една тенденция да се показва агресия, която е естествено модата отива в нови посоки, но има някои прекалени просто и те съответно биват съдени, но това за тях се оказва допълнителна известност, всъщност. Да, правят да, умишлено се търси. Да. Реклама. А за тебе, Жени? Да, аз съм съгласна с Меги. Също точно за агресията. Даже някои хора умишлено смисъл, точно както каза тя, с цел провокация си правят добра реклама. Ти си напреднала доста в стайлинга за деца и детската мода. Работиш за телевизионно предаване, натрупала си опит. Можеш ли да кажеш с какво детската мода би могла да бъде полезна на модата за възрастни? Аз лично за себе си по принцип обичам да експериментирам с цветове. Както всички знаем, повечето детски дрехи са твърде цветни, шарени, имат геометрични елементи и други такива по-изчистени са като конструкция. Аз предпочитам такъв вид облекла и смятам, че правя такива и за възрастни, така че лично това е за мен предвид, че аз нещо по-съвременно и, как да кажа, леко носещо вълната от детството. Не гледам на вас като хора, които те първа ще се учат как да правят мода. Знам, че сте много добри в тази професия. Разбира се, има какво и още да се желае, но няма да пропусна възможността, че сте ми на гости, за да не ви попитам, може ли да дадете някакви съвети на бъдещите абитуриентки? Тоест, според вас, две млади, талантливи дизайнерки, макар и все още, които са в етап обучение, кое ще бъде актуалното в абитуренската мода и какво трябва да знаят всички от тези момичета, които се вълнуват сега преди абитуренските балове? Аз лично искам да ги помоля само да не се инспирират от ББ-пок, типичните рокли като тортички. Тоест помпозно натруфено. Да. Което вече е доста отминало, а всъщност продължава много да се носи от завършващите ученици, така че... Да, и за мен лично аз мисля, че една дреха може да е доста по-изчистена и много по-атрактивна и забелязваща се и запомняща се, без да има тези кринолини, корсети и други такива неща. Смятам, че може да е доста по-изчистено, съвременна линия и пак да изглежда достатъчно красиви и атрактивни за тази нощ. Много ви благодаря за гостуването. Това бяха Меги Карова и Жени Ковачева, двете стипендиантки на консултантска къща от игла до конец, които получиха парични стипендии от благотворителната премиера на Алманах на българската мода. А сега следва друга наша традиционна рубрика «Те правят модата». В София се проведе първото международно изложение за сватбени облекла «Балканика сватбено експо». На него си дадоха среща професионалистите от сферата на сватбената мода от България, Гърция, Италия и Турция. Участваха близо 40 авторитетни модни къщи и фирми, специализирани в булчинската сфера. Организаторите на изложението, компанията Expoline, респективно Анета Пени, Ирини Бадзака и Ирена Алексиева, направиха така, че в продължение на 3 дни София да се превърне в балканска столица на сватбената индустрия, тъй като в хотел Шератон бяха
показали и изложили своите произведения много търговци, вносители, производители, дизайнери, дистрибутори и собственици на магазини от сватбения бранш. Поне 3 причини издават значението на това събитие за българската модна индустрия. От една страна, думата първо. Такова начинание несъмнено изисква смелост, а старта бе силен и лишен от плътността на начинаещия. На второ място, последиците от подобно успешно международно събитие градят положителния имидж на страната като средище на модата. На трето място, като пълноправен член на Европейския съюз, България и в частност българските модни творци са изправени пред нови възможности за просперитет в творчески и бизнес план. Шансът за среща с чуждестранни партньори със сигурност е начин за сверяване на часовника, както и за благородна и честна конкуренция.